Телевизия Европа, свободна зона, дори да се отчудите малко, но не трябва да бъде чак толкова голяма изненадата ви, че Кристиян Шкварек все още е тук, говорим си. Сега... Добре дошли отново, господин Койтаров. Добре заварили. Втората част. Да, аз се радвам, че съм тук при вас, за да поговорим за това какви анализи ще предлага Евроатлантическия център за сигурност. Т.е. той даде заявка, че ще работи с анализи. Според вас какви анализи и вие как бихте могли да се включите? Аз вече ви споменах, мисля, че в предишната част, че първите два, за които аз поне знам, които са в течение, са свързани с трафикът на хора и миграцията конкретно, като една тематика, която е доста наболяла от 2015 година, не само от началото на българската вълна. И втората е с новини, фалшивите новини, хибридните атаки и така нататък. Тоест, вече тематика, която е коренно различна, тя е по-скоро в публицистиката. Не съм сигурен кога ще започнат тези проекти, надявам се скоро време, но ако мен питате кое, за кое предпочитам да се включа, това е първата тема с миграцията и трафикът на хора. Айс Белене чух също, че ще бъде тема тези енергийните проекти, които се развиват. Намирам го за напълно логично да бъде тема, да. Да. А къде казвате, че предпочитате да се включите? Вижте, аз много пъти съм участвал и съм изказвал експертиза и съм писал статии относно темата миграция, поради което смятам, че трафикът на хора и миграцията са изключително свързани. Конкретно ако става въпрос за миграцията през Средиземно море, което включва огромни части от трафик на хора през Субсахарна Африка и Либия. Би ли било възможно да има миграция без трафик? Би ли било възможно да има миграция без трафик на хора? Без трафик няма как, без нелегален трафик на хора. Няма, има как да има. Без трафик на хора, просто преместване на хора. Нелегален трафик на хора, предполагам, че може как да има миграция без такова нещо. Легална миграция чрез легален трафик. Да. Добре. Ами, разработете един анализ, има достатъчно време. Позиция на Евроатлантическия център към споразумението на 4 държави членки на Европейския съюз, Малта, Франция, Германия и Италия, за приемане на принципа за солидарно разпределяне на мигранти. Ето ви казуса, направете анализ. Преди да го направя, аз мога само да потвърда, че да уточня, че става про за мои позиции, моя анализ, тъй като съм сигурен, че център ще застане за тях. Все пак има различни... Се, ваш там сме събрани доста анализ. Хора, които са различни, с различни възгледи, различни позиции. Добре. Моята позиция относно солидарността, идеята, че трябва до някаква степен да се ревизира Дъблинското споразумение и да се достигне до солидарност, както те го наричат, за спрямо разпределението на мигранти, които са влезнали с идеята да кандидатстват за убежище в Европейския съюз от приемащите страни към други страни, наречеме централноевропейски държави, е изключително проблемен към този момент, тъй като от една страна той покачва невероятно много антиимиграционните настроения в Централна и Северна кое Европа. Кое е проблемен? Идеята да бъде прокаран такъв механизъм на солидарност. Значи, вижте, много е важно при публичното говорене да се съгласува правилно рода на говорене. Идея означава популярна, а не популярен. Човек се обърква. Започнете от начало с правилно. Популярен, популярен за прямо кое? За проблем казах имах предвид, а не за идеята. Идеята, значи вижте, идеята да се говори по проблем е, значи съгласуването се отнася към идеята. Добре, което е женски род. Изключително много благодаря, господин Кротаров. Това означава, че трябва да се учите непрекъснато на всевъзможни неща, които би трябвало да знаете от малък. Аз се уча всеки път, когато съм при вас и всеки път след подобен побой интелектуален, който понасям около един час, отивам вкъщи и чета за Абдула Абдула, за Северния Алианс, за военно-промишлен комплекс, а днеска ще прочета за как се съгласуват и за родовете. И не, когато по-дълга е от женски род, съгласуването е спрямо по-дълга. Иначе се получава страхотно объркване. Факт. Прочетете го. Вижте, вие, макар да знаете толкова много езици, например руски, пак запомните тези неща. Аз, знаеки по-малко, понякога ги забравям. А вие знаете повече... Те езици, полски,
Полският къв език, бе, то между 39-та и 45-та е бил неофициален. Но той тогава са го създали съветите полски език. То дори преди това може би не е имал, доколкото съм чел така съветска пропаганда. Да, между другото, да. И фалшиви новини. Даже докъде бяхме? Значи, не докъде бяхме, се връщате отначало с правилно съгласуване. Идеята, започваме от идеята. От идеята за кое? Е, как мога да забравите за кое, когато вие почнахте? Ами, господин Куритов, прекарахте ме през 5 други теми и аз вече забравих за кое говорим. Говорим за вашия анализ за миграцията. За скалупен анализ по средата на... Скалупен. Вижте, един анализатор трябва да е в състояние, като изтребител от самолетоносач, да се изстрелва от място. Вижте как се изстрелвам в момента от място. Айде, анализ от място. Вижте как се изстрелвам буквално от това място с бруталната теза, че миграцията, която се случва в момента през Средиземно море, която е... Условието беше анализ през това споразумение на четирите държави, членки на Евросъюза. Която е причината да се стигне до това споразумение, защото тя полага прекомерен натиск миграционен върху редица държави, допринесе за това тяхната идея, в крайна сметка, да се оформи в такава насоченост към солидарни квоти и солидарно преместване на миграционния натиск към други държави в Европейския съюз. Тази идея е проблемна, проблематична. Ето, правилно го. Тук е правилно. Надявам се, че добре си казах. Добре. Тя е проблематична, защото тя ще наложи отново отпор от страна на редица общества в Европа, който е по-скоро проблемен за бъдещото продължаване на Европейския съюз. Аз смятам, че основна заплаха за Европейския съюз е налагане на този тип солидарни квоти за мигранти, например, които създават огромен, непрекомерен и безсмислен отпор и евроскептицизъм в редица държави. В Полша, в Унгария, например, нивата на подкрепа на Европейския съюз са най-високите в Европа в момента. 78,9% са в Полша, малко по-малко са в Унгария. Тази огромна подкрепа за Европейския съюз бива подлагана под съмнение и тя бива ерозирана всеки път, когато подобни решения бъдат взети. За това да речем да се реалокират мигранти на базата на квоти, тъй като това е взето като солидарност към определени държави членки. Така. До какво ще доведе сключеното споразумение, което вече е предвидено да стане документ отворен за присъединяване? На първо място това ще доведе до покачване на електоралният успех на редица евроскептични партии в Централна и Източна Европа. Директно това ще се случи, моментално в който започнат дори един и двама човека да бъдат реалокирани на база на тази солидарност, която е заложена в договора. На първо място. А на второ? А на второ място ще спечелят тези партии, най-вероятно нови позиции, евентуално във властта, и ще се стигне до поредната институционална криза в Европейския съюз, когато тези държави, оглавявани от тези партии, се опитват всячески практически да сложат една пръчка в колелата на системата, поради факта, че на тях им се налага нещо отвън. И то това нещо включва миграция и преместване на хора. На трето място, според вас, България каква позиция трябва да има към това споразумение? България е една от първите държави, в смисъл една от входните точки на Европейския съюз. Следователно, за нея е логично да бъде от страна на тези държави, които вкараха това предложение. Тъй като и България би могла потенциално да бъде под мигрантски натиск, особено ако от Турция бъдат пуснати хора. И каква трябва да бъде позицията? Аз мисля, че ние можем да се справим с него без да търсим солидарност от другите европейски държави. Аз мисля, че ние можем да си пазим границата без да допускаме влизането на такива хора. Какво трябва да бъде към споразумението? Ако питат България, ще се присъедините ли, или ако я питат как го оценявате, какво трябва да каже България? Аз казвам от моята гледна точка, че е по-логично България да не се присъединява и да си пази границите, вместо да се опитва да реалокира тези хора, които вече са влезени в българските граници. Посредством механизъм за солидарност, какъвто предполага това споразумение. Има ли философско сходство между Истанбулската конвенция като концептуален ценностен документ и това споразумение от четирите страни? Концептуално сходство на философско основа. Има ли концептуално сходство между Истанбулската конвенция и този договор в момента на философско ниво, не на политическо, или на философско ниво. Да. Концептуална има, да. Да, каква е? Изключително силна дори намирам
силно, прощайте, че пак обърках така, родовете. Така, пак го обърквате, ама то родно се объркам, защото да. Ми в полски език са по-различно там родовете. И не говорете на полски, ако ви е по-лесно. Але пан разуми по-полско. Так, пан разуми. Всичко разуми. Нека се върнем, все пак сме да, български ефир, да не обиждаме зрителя. Да, ама те всички говорят полски в България. Не всички говорят полски, не е добре да говорим на чужди езици в българските ефири. Не националистическо. Не националистическо. Аз съм човек, обвързан с ВМРО и ако продължавам да говоря на чужди езици в ефир, може да ми ще ви изключат проблем. От партията. Аз не съм в партията, но искам да се запазя добрите отношения с една партия, която уважавам и която съм, с която съм. Между другото, този анализ, който правите сега, ако ви бяха поканили в института по дясна политика, същия щяхте да направите, нали? Ами, аз не бих си променил мнението, защото съм някъде другаде. Добре, що не са ви поканали, аз не мога да разбера. Пак и за ДПШа, кажете. Интересен, аналитичен. Къде, защо не си доръчка изрешението? В института по дясна политика. Вижте, аз член ли съм, за да отговоря на този въпрос? На кое да сте член? Е на института за дясна политика. Нали, това ви питам, защо не сте член? Те не са ви поканали да бъдете член. Ами може а сега би отивате и ставате член на друг център, вижте, който е конкурентен. Да имат, вижте, възможно да имат много по-високи изисквания за родовете, спрягането и начина по който човек говори. Съгласуването. По-високо от мен изискване, възможно ли е? По-високо от това в другия център. И следователно, поради факта, че не съгласувам достатъчно добре, да са решили, че не ставам за този център. Разбирате ли? За този институт, прощавайте. Да, вие, например, говорите колко е голяма този господин. Жената, болен, децата и той. Да, да. Като едно българско младсинство. Нямате място в института за дясна политика. Те се гласуват правилно. Правилно и точно. Така, сега, връщаме се на основната тема. Продължаваме разсъждението за голямото сходство на философско равнище. Да. Между тези, между документи и споразумени. Може ли в дългосрочен план това да доведе до по-видимо разцепление в Европейския съюз от гледна точка на сигурност? Ми, това буквално ми беше тезата, че... Тезата. Да, беше ми тезата това. Буквално това изградих като теза преди малко, че ако продължава да бъде налаган този тип солидарен принцип на база на квоти и на миграция в Европейския съюз, това ще подсили тези сили в Европейския съюз, които се опитват да го подкопават по един начин или друг. Следователно, ти когато подкопаеш основата на един такъв съюз, разбира се, че това има ефект върху сигурността му и неговото продължаващо здраве и бъдеще. Тоест, напълно сте прав, че същевременно Истанбулската конвенция до някаква степен даде същата платформа за това. Тоест, има идеологически проблем вече в Европейския съюз. Идеологически проблем е отдавна. Точка на сигурността. Да. Има. Има. В какво се изразява идеологическото различие по тема евроатлантическа сигурност? Идеологически най-често това, което срещам като сблъсък и това лично ме засяга, защото аз в момента се опитвам по някакъв начин да давам друг идеологически тласък на евроатлантизма. Какъв друг е идеологически тласък? Ами, поглед върху сигурността до момента от страна на много евроатлантици в България е било, че ако ние по някакъв начин максимално се противопоставяме на консерватизма, национализма и антипрогресивизма, антилиберализма, ние се противопоставяме на Москва и на Путин. И това е добре за евроатлантизма. Защото същевременно либерализма е това, което подсилва един вид поддържането Путин консерватор ли? На Путин не е европейски тип консерватор. А какъв Путин тип е руски консерватор. Руски консерватор, който се грижи за интересите геополитическите на една страна, която в момента е конкурент и противник на Европа. Но консерватизма не е ли наднационална идеология? Консерватизмът се консерватизъм, за който аз говоря, е европейски консерватизъм. Ама европейски консерватизъм. Руски консерватизъм има национални параметри. Европейски консерватизъм възможен ли е, след като Европа е съставена от отделни европейски нации? Европейски консерватизъм е възможен, защото европейският консерватизъм в своята история се основава предимно върху идеята за запазване на християнството от силите на секуларизма и атеизма. На второ място, много по-късно, може би 100 и нещо години по-късно, към това нещо се добавя национализма и патриотизма. И националната държава. Руския консерватизъм нима е също християнството. До голяма степен той използва спортмен християнство в Русия, за да
подсилва силите на конкретния режим, който в момента съществува там. Не са ли обединими руския консерватизъм и европейския? Те според мен са в тежък конфликт по друга точка, не християнството, а национализма и патриотизма и правото на национална държава. Аз не смятам, че Русия признава правото на национални държави на повечето страни в Източна Европа, повечето народи в Източна Европа. Това пречи и това е директен конфликт с европейският консерватизъм. Европейският консерватизъм, както в момента бил отстояван от хора, да речем, като Орбан и Качински. На коя държава Русия оспорва правото да бъде национална? Исторически аз не виждам разлика. Не, според мен исторически никога няма да има промяна в тази насока на Русия, тъй като тя геополитически винаги ще търси просто разширение на Запад, докато достигне Карпатите и затваряне на северноевропейската равнина. Това е геостратегически проблем и геостратегическа историческа просто насоченост на Русия. Тя трябва да бута границите си далече от Москва и Санкт-Петербург максимално за своята собствена сигурност. Тя никога няма да престане да желая това нещо да направи. Ама има, значи отдавна е отминало времето, когато разширяване на границите е буквално разбирано понятие като изнасяне и овладяване на територии, макар че само преди няколко години Крим... Еми, пример само преди няколко години. Да, но нали е малко немислимо да си представим как руската армия превзема Полша. Аз преди 15 години бих казал, че е немислимо да си представя как взимат Крим. Аз не можех да си представя преди 15 години, че това ще се случи. Името Василий Аксенов, какво ви говори? В някакъв момент, говори ли само ви нещо довърша, името Василий Аксенов? Не ми говори, не. Може да ми кажете вие. Ми, това е писател, който преди доста години, повече от тия преди 15 години, е написал Остров Крим, една особена политическа антиутопия, може би, която обаче става реалност, точно как превземат Крим, руснаци. Ето това е може би причина да не съм се запознал, защото не съм го чел. Но неща, които ни се виждат в момента немислими, стават мислими след известно време, когато някакви стъпки, които в момента не виждаме, бъдат преминати. Сега, например, е възможно, в момента немислимо ли ви изглежда Евроатлантическия център да се занимава с темата и проблема на преговорите между Съединените щати и талибаните, които се провалиха тези преговори? Стигнахме, много се радвам, много се надявам да стигнем до Афганистан и до Съединения Талианс и президентът Абдула Абдула. Да, започнете с това, което ще научим. Много се надявах да стигнем до там. Кажете каквото си знаете от Абдула Абдула. От Абдула Абдула, роден 5 септември 1960 година. Така. Виж функционер на... Къде? В Кабул. Добре. Виж функционер на Северния Талианс, съществува от 1996 до 2001 година в Афганистан. Който в началото се състои предимно от таджики, но по-късно вече се започва да се включат и другите малцинства в Афганистан. До 3,5-4 стигнах ли като оценка на изпита? Не, още за момента. Още не сте. До 3. Още не съм до 3. Тук критериите са много високи. Добре. Това става външен министър, бил ли е президент? 2001 година разпускат Северния Талианс в Афганистан. Така. Защото се вливат в новото правителство на Кързай. Хората, кой които... Кързай? Първото му име как е на Кързай? Е как мога да не ги знаете? Иван Кързай. Нищо подобно. Хамид Кързай, Иван Кързай. Хамид е просто друга илитерация на Иван в урду. Значи фактически Иван Сергеевич Тургенев е Хамид Сергеевич. Хамид Сергеевич Тургенев. Ако беше роден в Афганистан. Да. И 2001, когато разпускат Северния Талианс, защото се вливат в правителството на Кързай, той става външен министър. Значи кучето не е на Иван Петрович Павлов, а на Хамид Петрович Павлов. И това е важно да се знае. Добре, добре. И сега споразумението, проваленото споразумение между Съединените щати и талибаните в оптиката и анализа на евроатлантизма и сигурността, гледана през България. Стига без финал, ми пишат. Гледана всичко горе през България. Да. Трудно ми е дори да повторя въпросът ви. Буквално ми е, се затруднявам да камо ли да изцяло да отговоря на него, но в духа на импровизация, е, който се случва. Най-голямата безсмислица е да водиш разговор на такова планетарно ниво,
за което само ти си знаеш какво е, а шкварек дори не може да ми възпроизведе. Дори въпроса не може да ви възпроизведе шкварек. Буквално не съм на нивото дори да разбера какво ме питате, камо ли да ви отговоря. Но при вас принципно е така. При вас повечето ви въпроси са на такова планетарно ниво. Знаете ли, аз тогава ще правя така. Аз ще си поставям въпросите, аз ще си отговарям и ще си бъда самодостатъчен. Ма вие преди сте го правили. Мисля, че помня едно предаване, в което буквално 40 няколко минути. Не, друго предаване, където бяхте сам тук и 40 няколко минути си задавахте въпросите. Знаете ли какво става? Сбави ми се гост и казвам, колеги, някой да влезе да си говори. Никой не ще бягат. Влезна тогава обаче. Влезе една девойка Боряна. Боряна влезе. Ама това е най-яркият ми спомен за предаване. Тя стоеше там, плаха, като Гергана на чешмата от онази велика поема, седи и си вика, леле, той ще ме вземе, ще ме вгради в чешмата. Викам, няма бе, само искам да дойдеш да си говорим. Дойде, говорихме си, нищо страшно. Питахте ли я за талибаните и Северния Алианс? Тък му и задавах въпроса и ми написаха финал, а сега ми пише свободна зона, което означава, че отвъд всякакво време за новини сме минали. Но пък казахме много интересни неща. Уникални неща казахме. Пак ще идвате. Следващия път отново. Следващия път отново новини.